възрастна жена, ровим в кофа, нещастен опит за улично хайко. В този град живеят много и много тъжни хора. Сънувам сън, буден на пейка, в града, някой умрял и улиците са ад. Приповдигнат хаос, мъртвеца не е в църквата, умреля съм аз. И целият този ужас ме застига тук, точно тук, на пейката, баш в центъра. Ще взема да кажат, то да не е от тези. И после яка милата, познах суетата и наяве и в съня си, реших просто линейно уравнение. 2 и 2 прави 5, 2 поне едно малко. Живее в добрите дни и после пошина прозореца. На пейката усетих колко съм сам. От обратната страна на вече видяни събития. Кога ще останем само двамата? Вместо това тройно оплитане. Ти вече си тръгна сама, бързо оплитана от мрежата на цял метрополис, изгладнели, умрели души. Ние сме като кучета. Ще се хапем, ще се делим на страни, на вълни, на течения, ще търсим във всички и във всичко нарочни, порочни предупреждения и знамения. Всеки от нас със свое учение. Само дето ние вече сме твърде далеч, а някои от нас са твърде високо за цялата тежест. Сори. Още едно. Излей, налей, пълни, умри, влади, влади, режи, режи. Търкай по струните с остър предмет. В главата ехо, код, материал. Извади ме от тук, 54 дни чакам. Време не минава, ти не знаеш за безвремето, момче. Най-дългото време е от 5 до 8 и половина. И пак 9 и 10 в кинефа. Ти ще попиташ, а после, макар че не водим този разговор с теб. Аз ще ти кажа, няма значение, ние не водим този разговор и ще съм прав. Тежки и груби въжета, те стягат сърцето, стягат тоя гнил мускул и плачат на куп всичките сетива. След това от болка крещят. Колкото по-безкрайно може да бъде страданието в нощи като тази, и се питам и гледам часовника. Часовете, минутите, секундите, теб. Чакам на еуфорията, чакам света да продължи да се върти без мен. Чакам една малка пикшо да се върне от изгнание за един последен танц със себе си. И още едно последно. Нямах търпение да се събудя, не загасих лампата цяла нощ, докато мътното утро ме премигна отвън. Заспивах за минути и после през затварящи се препачи гледах. Блуждах сам в часовника, стрясвах се, когато книгата ми падна от ръката и пак задрям. Броях минутите, цък, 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 цък. Да стане само сутрин, за да се затворя пак в себе си, пак. Тръпка затворена в кристално топче, проза, изгаряме. Станах в 6:20 и в тишината на мътното светло се изготвих. Плъзнах се между гладките завивки и очите ми страшно натъжавани. Толкова е физическо, че ми се повръща. Само ти и аз знам колко много се повръща с теб. Плащам прескъпо за всяка доза от горчивото лекарство и пропадам в гладките завивки във вторник толкова рано сутринта. Благодаря. Това може да се рече така, Сандър Хофман, която видях в Сватбърс. И също автор на хубавата музика. Поп. Ден след ден, дъждовни срещи и говорен. Момче предава смърт и ми се извинява. Последно. Последно, пак последно, завинаги последно. И като за последно, слушам си във вика на стреснатите си неврони тази последна нощ. А днес подменям се и всичко става устрим с неудържима воля. Все напред. Последно. Преследваната цел на бавно и самотно избавление е много воля в посока грешна.
пътуване без помръдване, грешните избори и после твърде късно е да спреш. А всъщност начин няма, но кръвното е руслото дълбоко, което води не към смърт, а вечно самонаблюдение, че е скъсно да разлагаш се път. Нетърпимост. Имунната система на ума се бори с бремето на тялото. Господи, не вярвам в теб. И липсва силно онова гише надежда на дребно срещу монети. В квадрат се надържим егоистичен порив да убивам себе си като омраза. Въплашение посредство на мътилка, глупост и вреда. Не, не, няма път нататък. Свършва тук. И ти, глупакът, пред гроб на свидни облази заплакал. Не, няма път нататък, свършва тук. И ти не бива да живееш пред чужди мънички отдари. Не, няма път нататък, свършва точно тук и аз, глупакът, самотно се обърках в невъзможен блян. Благодаря. Представям ви автора с псевдоним Кавка Дете или Дете Кавка. Тя ще обясни, че ти сложни отношения с Рамбо 13. Много ти изгадах. Кавка няма машина. Дай ми гла, кучето демон да победя и на близнака му маската да сваля. Имало едно време едно живо куче, което лаяло в ръжената нива. Знаело, че всяка година семейството, което отглеждало ръжта, събира реколтата и със смряното брашно майката правила на момченцето си ръжени питки с сирене, а за рождение му ден и по Коледа печала корабийки с формата на малки кученца. Затова и кучето лаяло в нивата всяка есен. Оплаквало събратята си, които момченцето с наслада ядяло. Още повече и защото корабийките били поръсени с захар и орехи. След всяка Коледа, неизядените корабийки кученца се превръщали в истински, заради духът на Коледа, който ги превръщал в демони и те само правили пакости. Дай ми игла, това е паролата за вход. Искам още ръж, паролата за изход. Това е тайно общество, в което бях допуснат една нощ, когато ме видяха какво представлявам всъщност. Аз съм рицар. Нося се в черни панталони Чарлстон с брокат отстрани. Копчето и ципът ми се лилави. В стаята си имам дискотопка за спомен от това духане в туалетната на 12 юли 1978. Мерси.